Здравейте, приятели! Исках да ви разкажа повече за летния си график, тъй като получавам доста запитвания. В момента имам едно свободно място за записване на следващ проект за жилище до 100 квадрата от 15 юни. Тъй като след това е годишната ми семейна ваканция, която ще бъде двуседмична, последната седмица на юли, първата седмица на август. След това записвам за 8 август. Винаги много се радвам да получа вашите запитвания, пишете. Просто е хубаво да бъдете осъзнати, че отнема време да направим самия проект. Обикновено за жилище до 100 квадрата ни отнема около месец, за да направим първа версия. Това са грубо 20-22 работни дни. И след това имаме нужда от още около 2 седмици, 10-15 работни дни, за да коригираме, тъй като винаги се намира нещичко, с което да направим проекта по-добър. Сега това е минимума, ако всичко върви като по часовник, ако случайно се смени концепцията, има трудности на обекта, окаже се, че има някакви липси на материали, изобщо всичко може да се случи. Може да отнеме и повече време, така че е хубаво да имате и малко време за резерв. Така че големия въпрос е кога да се обадите на интериорен дизайнер за проект за вашето ново жилище. Отговорът е поне 3 месеца преди да получите Акт 16, поне 3 месеца преди да планирате влизането на самите майстори. В идеалния случай е хубаво да имате и повече време. Това ни дава някакво спокойствие, че наистина ще изпипаме нещата, ще се получи добре, няма само да бързаме да препускаме, защото майсторите, видите ли, идват утре. И такива случаи има. Тогава резултатът не е добър. Аз отказвам такива проекти. Така че в идеалния случай трябва да имаме достатъчно време, за да съчетаем красота, функционалност, вашия бюджет и наистина да сме доволни от резултата накрая. Вие, аз, майсторите, че имат чертежи, изобщо нещата са помислени и наистина да вървим към един добър, предвидим резултат. Желая ви прекрасно лято! Чао, чао!